са дека сите религии, евреите, християнците и муслиманците, веруваат дека за сите тия три религии треба да дојде Исус. Значи, не може да дојде ден Исус за јудите, ни за християнците, ни за муслиманците. Значи, еден човек за сите. И ние веруваме дека Мирза Гулам Ислам е од Аллах, од Господ го испратил, од другите верува дека он още не е дојден. Това е разликата. А тие са неговите поглавари, халифиот, и Језус и понапред имаше припија 12 халифета, се вика поглавар. Апостоли. Денес Христос се поновува истите. Това е првиот, това е негов другар. Доктор е бил за неговото време. Това е неговият син. Тия са негови два сина. А това е парамни от него. Мисля ти, от повечени Месия. Да така исламо ние го представуваме. Има тук много от вас, кои беа у Манхайм, у Карлсруе, видеа нашето представање ислама на слободата и на мирот го представува. Разликата е това от нас и другите останалите муслиманци. Можете свободно да вземете литератури. Имаме тук. Само тия тук Сафе, дека са тия литературите? Дека са Моли? литературите. Литературите ще ги поделиме горе. Окей. А можете да вземете първо. Защото аз същам първо ясните на Лана Македонска, преведена също на Македонска. Защото това е знаем. Не има мръсна. Това е това.